Здравейте и добре дошли отново в канала на Гарденотопия. В днешното видео ще говорим за капините и тяхното отглеждане, какви разновидности, видове, сортове съществуват, как според тези характеристики, които имат отделните разновидности, може да подберете най-доброто за вашите условия, които може да предоставите на тези растения. При какви условия се отглеждат, какво местоположение е хубаво да подсигурим, подхранване, почва, евентуално някаква конструкция, според това дали разновидността го изисква. И накрая ще се спрем на какви грижи изискват капините, най-вече свързано с подрязването, така че да имаме оптимална реколта. Това пак ще зависи от разновидността. Затова започваме с разновидностите капини. Разновидността капини реално е определяща за много неща. Определяща е както за мястото, което е хубаво да предоставим на капините, също така и за това дали ще имаме нужда от подпори, някаква конструкция, по която те да се катерят. Също така и за начина на плододаване, как ще подрязваме, как ще се грижим за тези растения, за да имаме оптимална реколта. Все пак това са плододаващи растения. Основната цел, заради която ги отглеждаме, би трябвало да бъде плододаването. Евентуално, може би, и закриване на някаква гледка, нещо като жив плет, да ги използваме, но основното е да имаме плодове от тях. Като разновидности съществуват капини, които са храстовидни. Те остават сравнително компактни, нямат нужда от подпори и има и влачещи или катерливи, които са доста, както виждате зад мен. Тук дори нямам и конструкция готова. Това също може би ще видим така в днешното видео как го правя. Не е нещо сложно. Има и разновидност, която е между двете, полувлачещи, полукатерливи. Те остават малко по-компактни, но също така се изтеглят, техните леторасти стават малко по-високи. Основната разновидност, която се отглежда и която е на разположение в България, по мои наблюдения, по моя информация, са тези влачещи или катерливи капини. Също така при разновидностите капини, отделно от това дали са влачещи и дали са храстовидни, има такива с бодли и без бодли. Естествено, ако човек има избор, е хубаво да се предпочете да отглеждат тези без бодли, защото тези с бодли са доста по-бодливи. Може би ако сте виждали малини и си мислите, че капините с бодли наподобяват малините с бодли, не, това не е така. Капините са доста по-бодливи, затова и тези разновидности и сортове без бодли набират голяма популярност, отглеждат се най-вече. Ако имаме избора, също аз бих предпочела и отглеждам капини без бодли. Обслужването е изключително по-лесно, пък и особено ако имате малки деца и искате да ги оставите те да си берат капини свободно, няма за какво да се притеснявате. Домашни любимци също това е безопасно, когато нямат бодли. Сега, носи се мит, легенда, че капините с бодли са по-вкусни, или може би тази носталгия по някакъв стар вкус от детство и така нататък, но професионалните градинари, хора, които също професионално развържат капини, отглеждат много сортове, твърдят, че горе-долу така малко, доста субективно нещо е с вкуса. Споменавам го само като нещо, което може да обмислите предварително, преди да засаждате, но винаги аз, ако имам избора, реално да засаждам сама капините, никога няма да избера такива с бодли, просто защото наистина са изключително бодливи, което много усложнява както подрязването, така и насочването по евентуални подпори, така и самото бране. И да обобщим за тази част, капините могат да бъдат по-храстовидни, могат да бъдат влачещи, големи растения, могат да бъдат и нещо между двете, както могат да бъдат и с бодли, и без бодли. Мисля, че от разновидностите с бодли надали има храстовидни, но като цяло това са различните характеристики, които могат да имат капините. Хубаво е преди да закупим храсти, преди да засаждаме ние сами, да сме наясно какво искаме, с какво място разполагаме. Капините, които са по-храстовидни, естествено вземат доста по-малко място от тези, които са влачещи. Можем ли да направим конструкция? Можем ли да предоставим конструкция на мястото, на което сме планирали да ги слагаме изобщо? Искаме ли по-компактни растения, за да можем да ги отглеждаме и да се наслаждаваме на техните плодове, въпреки това, че имаме по-малко място, или пък имаме много място и не ни пречи изобщо да имаме такива влачещи капини. Хубаво е да обмислим тези неща предварително. Както и достатъчно да разучим за отделните сортове. Винаги препоръчвам лицензирани разсадници, хора, които са ви препоръчани евентуално от други хора. Аз не мога да дам такава препоръка. В България ще посоча мястото, откъдето съм закупувала. Имам от другата страна, на края на малините, също засадени капини без бодли, а тези зад мен не съм ги аз засаждала. Просто тук в момента е сенчесто и видеото много така по-нормално ще излезе, отколкото ако директно пече слънце върху мен и мижа. Затова не съм от другата страна, но ще вмъкна
естествено видео и оттам. Там съм засаждала аз капини без бодли, както вече споменах. Зад мен също са без бодли, но те бяха тук в овощната градина един корен. И преди да продължа напред в видеото, ще виждате тук от клипчетата, които показвам на капините в по-близък кадър, че има бели точици, че има така като лепкаво по листата. Имах проблем с листните въшки отгоре тук на сливите, които са над капините и вече проблема е решен, но те се бяха прехвърлили малко и върху капините отдолу, тези листни въшки, които бяха на малините. Естествено и този сладък сок, който се изпуска от тях, също беше покапал, затова и листата са лепкави. Може би тук като съвет следете растенията си, ако забележите някакъв такъв като лепкав филм, блестяща филм, някаква лепкава субстанция, това е почти 100% сигурен сигнал, показател, че имате листни въшки, някаква зараза с листни въшки. Капините са многогодишни растения от гледна точка на това. Те имат многогодишно коренище и са студоустойчиви в по-голямата част от нашия климат. Естествено, може би някакви планински райони на много голяма надморска височина, там няма да издържат през зимата и трябва, може би, да се мулчират, но аз говоря за моя район, северна централна България, около 500 метра надморска височина. При нас капините са напълно студоустойчиви. Също сещам се в момента, ако в това видео кажа малини вместо капини, е грешка на езика, става въпрос за капини в това видео. Капините многогодишно коренище имат, т.е. коренището им не измръзва, не трябва да ги засаждаме всяка година или през няколко години отново, освен ако не искаме да добавяме корени или пък нещо не се е случило, не е изгнило коренището, не е загинало поради някакви други причини. Но като природа те са имат многогодишно коренище, от което избиват двугодишни леторасти. Леторастите им живеят 2 години. Това е на повечето сортове, на повечето видове, разновидности, с които аз съм запозната. Може естествено да има някакви разновидности, които по различен начин растат и се развиват. Но тези капини, за които аз знам, имат двугодишни леторасти, т.е. на втората година техните леторасти отмират, никога повече няма да раждат, няма да имат листа и ги подрязваме. Сега тук идваме до плододаването. Плододаването вече има сортове, които плододават на едногодишните леторасти, т.е. това, което ще избие от коренището тази година, примерно започвайки април месец, на него ще се образуват капини. Това са по-редки сортове. Primark 45, мисля, че е един такъв, не знам дали изобщо е на разположение в България и дали в България има такива сортове капини, които плододават на първа година. Така се водят, те плододават на първичните леторасти. Повечето капини, с които съм запозната и които аз имам също в моята градина, плододават на двугодишните леторасти. Тоест, тези леторасти, които виждате и на чието край в момента има капини, те са вече 2 години стари. След като плододадат, след като оберат тези капини, ще подрежат тези леторасти додолу. Тогава вече ще са избили новите тазгодишните леторасти, ще бъдат с доста голяма височина. Тях ще ги подрежем, за да могат да се разклоняват. И сега това ще разгледам по-подробно, но първо да обобщя за това, което казах тук в тази част. Капините са многогодишни растения, имат многогодишно коренище, от него избиват всяка година леторасти. Тези леторасти имат 2 години продължителност на живота си. През първата година растат на височина, подрязваме ги в един момент, за да могат да се разклоняват и на следващата година ще берем плод от тези леторасти, които предходната година сме скъсили леко. Тези леторасти, които в момента ще берем плод от тях, те са на 2 години вече. След като оберем плода, ги подрязваме до земята, защото те повече няма да плододават и ще изсъхнат, когато дойде есента. Вече следващата пролет ще бъдат сухи пръчки, да го нарека възможно най-просто. А сега идваме до това подрязване. Тези капини, които аз отглеждам и които най-често съм срещала до сега, първо са вид, който е влачещ се, второ са вид или може би полувлачещ се, не стават прекомерно големи растения. Пак на този, който е зад мен тук, в самото видео не знам сорта, на другите, които съм засаждала, ще се опитам да намеря откъдето съм ги поръчала и да ви дам връзката. Ако можете да намерите или сте запалени по отглеждане на плододаващи храсти, дървета и подобни растения и си намерите от чужбина резници или вкоренени растения капини, наистина най-удачни и най-доволни са хората от храстовидните капини, които плододават и на първогодишните си леторасти. Това е много практично и за климати,
където лятото става много горещо и много влажно. Чрез това плододаване на първогодишните израстъци леторасти, на едногодишните леторасти, се избягват горещините на лятото. По принцип капините са растения, които може да плододават в продължителността на сезон. В момента е юни месец и виждате, че при мен, края на юни месец и виждате при мен, зреното тепърва започва. Тази година по-рано се затопли в сравнение с други години. Тоест капини ще берем по принцип някъде края на юли месец. Ако през този период, примерно при вас вече е станало много горещо, в такъв климат сте, може би даже не точно България, дори може би Южна България, може да избегнете тези големи горещини, ако засадите разновидно сорт, който плододава на първогодишните леторасти, защото те плододават малко по-рано от другите сортове и разновидности. По този начин се избягва примерно един месец да навлезем в лятото, избягва се това нападение от вредители, допълнително поливане евентуално и така нататък. Но за домашния градинар, за хоби градинаря и тези разновидности, които са без бодли и дори влачещи, катереливи, са много добри, много едри капини раждат тези капини, които аз имам тук в градината и като цяло съм доволна от тях. Просто го казвам като... Особено ако сте начинаещи и те първо обмисляте какви да засадите във вашия двор, какви капини, можете да проверите тези неща предварително и по този начин да изберете нещо, което по-добре ще ви подхожда на двора, на това, което желаете от капините, на вашия климат. Винаги е по-добре да имаме повече информация, отколкото по-малко, така можем да вземем по-информирани решения въз основа на данните, които имаме към момента, в който взимаме решението. При тези капини, които са, по мои наблюдения, най-често разпространени в България на българския пазар, тези катереливи, безбодли, които раждат на двугодишните си леторасти, при тях първо капината след засаждането трябва малко да се установи в земята. Може би ще ги получите вече с някакви пръчки, с някакви леторасти ще ги получите. Те се засаждат или късна есен, или рано на пролет. И тези старите леторасти, които са двугодишни, евентуално ще имате някакви плодчета на тях, но това не е основната цел, когато ги засаждаме капините. Основната цел е те да се установят добър корен, така че да може вече при нас да пуснат нови леторасти, които на втората година ще ни дадат плод. Какво правим сега, за да получим повече плод, по-добра реколта от тези двугодишните леторасти? Ако имаме разновидност сорт, който плододава на едногодишните си леторасти, няма кой знае какво да предприемаме. Те леторастите започват да излизат от коренището рано на пролет, развиват се и накрая им вече имаме капините след няколко месеца. Няма какво тук, кой знае колко да правим, за да си подсигурим по-добра реколта за следващата година. Но при тези разновидности, които плододават на двугодишните си леторасти, можем да предприемем нещо, така че тези леторасти, които сега израстват, да могат да имат повече плод следващата година. Първо, изчакваме тези леторасти, които сега започват да растат, които нямат плод на тях, да достигнат височина, примерно някъде около 1,80 м. Тогава ги подрязваме на височина около 1,50 м. Пак ще зависи според опорите, които имате, но е хубаво да се подрежат над силна пъпка. Тук ще покажа как са листата на капините и как в тези мишнички на листата, това място, което е между стеблото и между листото, оттам ще тръгнат латерални разклонения, когато подрежем върха. Плодовете на капините ще бъдат на краищата на тези латерални разклонения, т.е. колкото повече латерални разклонения имаме, толкова повече плод ще имаме. Тези леторасти, на които е плода, на които се намира плода в момента, вече казах, те са двугодишни. Затова може би и летораст не е точно правилната дума тук, но няма да цепим терминологията във видеото. Въпросът е да разберете как функционират тези растения според разновидностите, които има, според сортовете, които има, за да можете да извлечете евентуално оптимална реколта от тях и да ги отглеждате възможно по-добре. Затова говорихме вече за едногодишните леторасти, когато те достигнат височина някъде около 1,80 м. Подрязваме върха или по-скоро подрязваме толкова, че да ни остане някаква височина от 1,50 м, 1,60 м. Това може да варира. Гледаме да подрежем над хубава пъпка и така, че да имаме надолу листа и да имаме това място, което е между стеблата и листата, откъдето ще дойдат латералните израстъци и следващата година оттам ще имаме плод. Тези леторасти или пръчки, на които имаме плод в момента, вече са двугодишни, тях ще ги подрежем додолу, след като оберем плодовете.
Подрязваме ги додолу наравно с почвата. А вече есента можем да направим нещо друго. Можем да си погледнем храста, капините са нещо като туфа. Имат едно коренище, оттам избиват тези леторасти, тези пръчки, клонки, както и да ги наречем. От това коренище е хубаво да се оставят принципно на растение по 5-6 дебели, здрави летораста, които следващата година ще ни плододават. Ако имаме много буен растеж на по-тънички, по-така хилави леторасти, е препоръчително по принцип да ги отстраним късна есен, за да не пречат те в последствие през следващия сезон, когато подрязаните, накъсените от нас миналогодишни леторасти ще ни плододават, да не пречат тези по-тъничките, на тях плода ще бъде и по-дребен. Тях може да ги отстраните още когато накъсявате вашите леторасти. Както вече казах, това някъде в този период се извършва до някъде до средата на юли, може би. Ще видите колко бързо растат тези леторасти при вас. Ако достигат много бързо 2 метра, още примерно през юни месец, можете тогава да подрежете. Ако по-бавно достигат голяма височина, можете да подрежете и през юли месец. И по този начин да си осигурите латерални разклонения, които да се пуснат, и повече плод на техния край. Колкото по-дебели са тези леторасти, които оставяме, толкова по-едри ще са плодовете, здрави ще бъдат растенията. Не е хубаво да се оставят множество, много тънки и много хилави леторасти, идващи от основата. Те се режат наравно с почвата, тези по-хилавите, които искаме да премахнем. Режат се наравно с почвата, както и тези, които вече са плододавали, се режат наравно с почвата. Няма нищо сложно и притеснително. Важното е, отново обобщавам, при капините, които раждат на двугодишния си растеж, на двугодишните леторасти или пръчки, при тях първата година, когато тръгнат от земята леторастите, изчакваме да достигнат някаква височина от 1,80 метра и ги подрязваме на около 1,50 м, така че да могат да пуснат в течение на текущия сезон латерални разклонения. Следващата година от тях ще имаме плод. След като плододадат, ги изрязваме додолу. Тогава вече ще имаме нов растеж от земята. Той вече ще бъде тръгнал и него ще го подрязваме, ще подрязваме върховете и оттам през сезона ще тръгват латералните израстъци. На следващата година оттам ще имаме плод. Обираме плода, подрязваме додолу, вече ще има от основата нови потръгнали леторасти едногодишни, които ще подрежем, и това е цикъла, това е кръговрата, който е при капините. За да имаме добри растения, за да имаме здрави растения, добра реколта, се препоръчва подхранване естествено на капините, няма да навреди ако подхранвате. Аз както и малините подхранвам, така и капините един път в годината през пролетта. Слагам някакъв тор, който съм закупила за цъфтящи растения. Даже не гледам да е специално и за плододаващи храсти. Понякога туря с това, което съм закупила за рози, клематиси. Ако използвате органични торове, можете, органичните торове са малко по-слаби, малко по-малки са числата на комбинираните органични торове, които имат азот, фосфор и калий. Тези числа 3, обяснявала съм и в други видеа, посочват комбинирани торове, НПК торове. На тях са посочени 3 числа, които обозначават съдържанието на азот, фосфор и калий в съответния продукт. При органичните торове ще забележите, че числата са доста по-малки, едноцифрени в много случаи, докато при синтетични минерални торове числата често са двуцифрени. Добър органичен тор за капи, малини и подобни е тор, който е органичен 555 или 533, като първата цифра обозначава азота, втората фосфора, третата калия, количеството на калия в съответния продукт. Можете естествено и с минерални или синтетични торове, гранулирани, каквото изберете. Просто гледайте или да е балансирано при минералните, или може би на калия да е малко по-високо, особено ако закъснете леко с торенето и не е съвсем рано на пролет преди облистването. Ако торите преди облистването, пак може дори от синтетичните да вземете нещо 15-15-15, нещо от този сорт като комбиниран тор за азот, фосфор и калий. Когато са синтетични, пак казвам, числата са по-големи. И винаги спазвайте препоръките за торене, които са на съответния продукт на опаковката. Не може да се каже тук едно общо
една обща доза, едно общо количество, защото всеки продукт ще има различно съдържание. Затова е хубаво да се спазват препоръките, които са на съответния продукт, а при синтетични минерални торове задължително трябва да се спазват, защото те са по-силни, това казвахме до цифрени числа в повечето случаи, и могат да изгорят вашите растения, ако предозирате. При органичните торове те се освобождават по-бавно и като цяло много по-трудно става предозиране. Там дори да сложим малко повече, не се случва кой знае какво, не вредят на растенията, така както силните концентрирани минерални или синтетични торове. Това вече вие ще си го решите. Можете, ако имате желание рано на пролет, да положите компост около основата на храста или ако са ви в ред, така, около всяко коренище. Сега да дойдем на това за ред. Ако са влачещи капини, е хубаво да спазваме разстояние около метър, даже можете и 1,50 м да спазвате между всяко коренище, между всеки корен, който засаждате, и на метър да ги сложите не е проблем, и на 80 см да ги сложите не е проблем, нали, да не са едно до друго коренищата, защото все пак пускат, нали, виждате тук зад мен и това, което показвах в видеото тук, докато говорех, дълги леторасти са, растат тези растения на доста голяма площ, могат да се разпрострат. Затова и препоръката ми е да вземете без бодли, за да не трябва да заобикаляте голяма зона във вашата градина. Освен това, при тези разновидности с бодли, те са в повечето случаи по-агресивни, малко трудни за контролиране, и аз не обичам в градината ми да слагам растения, които евентуално, ако един ден не мога да се грижа за тази градина или ме няма, което с всички от нас ще се случи някой ден, да не започнат неконтролируемо да превземат всичко и съседни имоти. Затова тези капини с бодли много често може би сте наблюдавали в необитаеми имоти, как и пред имотите се стелят и в самите имоти завземат всичко. Но пък ако имате желание, може да ползвате този капинак като жив плет или някаква преграда, която не може да бъде преминавана от хора и животни. Всяко нещо си има приложението, всяко съответно растение си има приложението. Въпросът е да знаем плюсове, минуси, да имаме информацията за него. Относно местоположението, къде да засадите капините, нещо подобно бих казала, че както при малините, но ще зависи много от това в какъв климат се намирате, в коя част на България се намирате. Ако сте в Южна България и слънцето е изключително силно през лятото, бих казала, че е добре да има някаква защита за капините през най-горещите часове от деня. Например, след обед да е леко засенчено, да не са изложени на ярко слънце през целия ден. Но принципно капините се водят растения за пълно слънце, място с пълно слънце. Тоест 6-8 часа на ден слънце би трябвало да има, за да имате оптимална реколта, най-добро развитие. Виждате и зад мен, тези са на доста сенчесто. Реално са на много по-сенчесто място, отколкото е препоръчително. Но въпреки това има тук между самите овошки и довара влиза достатъчно слънце. Видяхте и по самото снимане тук, че трябваше и аз да се опитвам да се крия от слънцето на моменти, за да може да има някакъв приличен контраст и да не се губи картината зад мен или обратното. Въпреки това, това е препоръката. Пълно слънце, но пак ще зависи от това в какъв район се намирате. Ако сте по-високопланински район, наистина място, на което огрява слънцето без някакви пречки през целия ден от сутрин до вечер, ще е по-подходящо. Ако сте в Южна България, на места, където слънцето също и в други държави евентуално, където слънцето много по-силно напича през летните месеци, е хубаво да има някаква защита за тези растения през най-горещите часове. Така че може би от шарена сянка бих казала, от места, където има слънцегреене сутринта до 2 часа, 3 часа, 4 часа след обед, примерно, до места с пълно слънце, пак ще зависи от това къде се намирате, какво е разположението. Също бих казала, както и при малините, капините също така добре се развиват, когато имат някаква защита. При мен са винаги до доварите. Както от другата страна, така и тук са пред доварите. Това им осигурява защита от някакви ветрове силни, от течения въздушни. По този начин също се запазва, особено пък при малините, повече влага в почвата, когато след обед са засенчени. По този начин не е нужно, заради това не е нужно постоянно напояване през най-горещите летни месеци. И като напояване, като цяло тези капини нямат специално изградено капково напояване, нещо, което да стига до тях. Но сега през летните месеци, когато има засушаване някакво, даже може би и сега се приближаваме до такъв период, много високи температури, вече може би седмица, може би малко повече без никакъв дъжд, ще е нужно тук напояване.
и при овошките, и при асмите. Аз мислех преди години, даже най-вероятно ще го осъществя, да сложа капков маркуч, който е закопан, многогодишен капков маркуч, закопан в тревата, горе-долу наравно с повърхността на тревата, леко каналче се прави, закопава се, по този начин може да се коси без ограничения. Но също и да се напоява по-ефикасно, отколкото да се мъкне маркуч, да се слага на определени места. А при нас тук е доста каменисто в овощната градина, което означава, че има много добър дренаж. Водата се оттича много лесно, не се задържа. Това е важно за капини, малини, да няма такова задържане на вода. Ако примерно във вашия двор има някакво място, което е с наклон надолу и там се оттича цялата вода и ако се задържа евентуално там, не е подходящо място за капини. Не е хубаво, въпреки че обичат плодородна почва, обичат напояване някакво, обичат добро подхранване, не прекомерно, но добро подхранване, плодородна почва, както повечето растения, не обичат задържане на вода. Тоест на места, на които се оттича водата и се задържа, не е добре да ги засаждате, може да се стигне до изгниване на коренищата им. Затова може да прецените, например, ако почвата ви е много тежка, глинеста, камениста, може да изградите нещо като да не е точно повдигната леха, но леко да натрупате компост или животински тор, да натрупате така като леки купчинки или лека бразда, да го натрупате по този начин и там да засадите. Така да има хем подхранване, хем по-плодородна почва, хем и като капините са малко по-високо засадени, отколкото останалата част, заради това леко възвишение, което се образува. По този начин водата ще се оттича, няма да се задържа, но заради плодородната почва, богата на органична материя, ще има достатъчно добра структура, така че да не е водата да преминава, като при песъклива почва. Това е пък другото. Ако почвата ви е песъклива, може да е нужно по-често напояване. Това са доста индивидуални условия, но принципно капините не са от претенциозните растения. При мен са доста занемарени, не им се обръща кой знае какво внимание и въпреки това си плододават. Даже забравям, миналата година забравих и да накъся тези леторасти, за които ви говоря, едногодишните, така че да имам повече латерални разклонения. И това се вижда ясно тук на видеята, които ви показвам, на самите леторасти. Разклонения няма толкова много, доста са издължени и реално щях да имам доста повече реколта и може би и доста по-едри капини, ако бях направила това накъсяване. Но може да видите, че не е фатално това нещо, ако го пропуснете, просто като спазвате основните неща, да са на сравнително слънчево място, да не са изложени на прекалено много слънце, ако е доста горещо при вас, да има евентуално някакво подхранване рано на пролет, да има някакво напояване в най-големи горещини, в най-топло време и да подрязвате според това каквато ви е разновидността. Това е напълно достатъчно, за да имате здрави, плодородни, добре плододаващи капини. Благодаря ви, че бяхте с мен в днешното видео. Надявам се да ви е било интересно. Задавайте въпроси, ако имате в коментари. Харесайте видеото, ако ви е харесало. Абонирайте се за канала. Специални благодарности отново на членовете за тяхната подкрепа във всяко видео и като цяло на канала. И ще се радвам с всички вас да се видим в следващите летни видеа тук на канала на Garden Utopia. От мен довиждане и до нови срещи!